Mercedes CLK, без абсолютно никакви забележки, в перфектно състояние. С новия двигател 1.8 компресор, 163 конски сили, 6-степенна скорост на кутия. Вътре махагони, всичко му е като ново. Копчета, няма никакви следи от употреба. Колата е в невероятно състояние. Тук е багажник. Оригиналните стелки на Мерцедес. Резервни гуми, крикове, ключове, абсолютно цялото оборудване. Гумата отдолу е чисто нова. Никога не е ползвана. Което е абсолютно нормално за тези километри. Автомобилът е произведен 2003 година, 11 месец. Първата му регистрация е 7 месец 2004. С два ключа. Сега ще го запаля. Ето как пали и работи. На 97 000 км автомобила. Има Parktronic. Ето го и двигател. Новия мотор е. И работи отлично. Няма никакви удари. Невероятен автомобил. За ценители.